От 7 декември 2015 година Българската народна банка пуска в обращение като законно платежно средство нова разменна монета с номинал 2 лева, емисия 2015 година. Българската народна банка подчертава, че банкнотите с номинална стойност 2 лева, емисии 1999 година и 2005 година, ще продължат да бъдат законно платежно средство едновременно с новата разменна монета от 2 лева.